В началото на тази седмица в Министерството на здравеопазването се проведе среща, на която беше поканен Асоциацията на дунавските общини, на която е член община Русе. Там основна тема на разговор беше ларвицидното третиране, което ще бъде извършено през 26-та година и по-точно поръчката за това третиране. Министър Силви Кирилов пое ангажимент тази поръчка да бъде стартирана до 15 септември, като с това се цели през следващия период при подходящи метеорологични условия да бъдат стартирани и съответно тези третирания. Искам да припомня, че тази година такова третиране беше извършено в края на месец април на територията на община Русе. Биотопите, които са 11 на брой, в следващите 2 месеца беше извършено и магицидно третиране на съответните биотопи. Община Русе е предвидила в бюджета си близо половин милион лева за ДДД дейности през този период и смятаме, че това дава резултат.